Славе, гледай как те фърля сега. Не те служи. Ма освободи ти, освободи пръчката да не е такова. Макар те освободи. Не е ли освободен? Не е освободен. Не е освободен. Как се освободен? Дигай го той нататък. Дигай го сега. Готов си. Дръжай сега мислената. Дръжай мислената. Дръжай мислената. Чакай малко, само че документирам тук доктора. Пръста. Наталя. И какво прави? Така я фащаш. Те е фащал. И като първа ще я пускаш и казваме на... Ако забравя да я пускаш. Забравяш да я пуснеш и тук ще я плеснеш. Ама пръчката ще я държиш. Колко далече да я хвърля? Не, хвърля там на 10. Ако можеш префърли язовира. Къде има още една? Да. Служи на другата. Обаче горе се оплева или не? Те ли ми се струва? Ще не мога видео. Гледай ми така оплети. Как да не ме, около върха не е оплетена. Чакай. Слагай тук так сега, да видиш как се хвърля. Виж сега, ние специалистите... Доктор е закачена ти на водача. Закачена е така да е. Виж къде ти. Доктора, кажи днеска, освен риболова, колко края и колко прасета си оправил? Освен риболова, колко края и колко прасета си оправил? Там много хиляди. И кучета много, ама на риболова съм специалист. Иначе нещо друго по нежната част имаш ли днеска или не остана време? Ба и бъкат за световно. Вчера ми бяха свирка, духаха ми. Ебан. След лузята обаче. Имаха ли такова? Отворих да такова, да разсепат. А ти, двете оплетени ли са? Двете ли? Или от оттатъка? О, мамо! Аз ти казах, че ще се оплета да е. Ами амиатьори. Христак и ти днеска цял ден по дърветата фащаш риба. Питай ма мене. А сега ще виж докато те фърля и ще твърля. С башкита. Слагам го у багажника с башки. Бачкията е. Да роти. Гледай как се фърля варица. Докторе, ти я държиш като змия, бе. О, имай. Хайде, докторе. Оправя, докторе, виж къде как е горе. Оправя ми так, оправя. Сега ем я оправя и искаш да фърля ми, после ще кажеш доктор. Те на куча са клатят ти бил майка. Чакай малко. Сега трябва да фърля навътре. Да забравиш пръста да пуснеш. Тук, докторе, горе на дървото. Аз какво правя? Ай, докторе, да видим някоя риба и ти кътри стаки почна. Че аз професионално е... Единственото спасение е сега да покажеш, че можеш да се катериш по дървета. Мога, ама... Сигурно и там си специалист да ти кажа. Що бе, какво е хвърли? Вярно бе. На високо. Пламене. И гледай на цопта. И бачки идват далече. Вие къде? Аз не виждам къде. Да, не стой, че бе. Умрей. Дърпа я, Да прави ги уби.